Евроком представя колумбийския сериен филм «Привилегирования клас». С участието на Сусана Торес, Мартин Бехарано, Сандра Риес, Нарен Дариентини, Таня Роблено, Джон Марио Ривера, Alejandro Buenaventura, Juan Ángel, Margarida Castro, Luis Alberto García, Marta Liliana Ruiz, Gerardo Calero, Ana María Martín. Сценарист Серхио Талора Монтенегро. Режисьор Родриго Триана. 16 епизод. Виж какво пише тук. Нарастват случаите на спин сред жените и хетеросексуалните. Ами защото много мъже имат странични връзки, а жените сигурно са проститутки. Ами ако годеникът или съпругът са болни? За щастие не съм омъжена и не мисля, че принадлежа към рисковите групи. Преподавателят по философия ни каза, че не съществуват рискови групи, защото всички сме изложени на риск. Разбрали? О, не. Какво да кажем тогава за хомосексуалистите, проститутките и наркоманите? Мисля, че ако човек води нормален живот, няма защо да се безпокои. А ти спала ли си с Бернардо? Бога, Валентина, що за въпроси? Не искам да ми споменаваш този тип и да вървим, че става късно. Хайде, побързай. Изглежда всеки може да хване спин. Скъпи, моля те, не дей да мислиш само за трагедии. Толкова рядко ме водиш на училище. Притеснява ли те? Не, но последния път, когато ме закара, се почувствах като в първи клас. Не ми напомня. Бях толкова ядосана, защото имах изключително важна среща, а баща ти искаше да стане, защото беше махмурлия. Ти не беше на себе си. Минаваше на червено, крещеше, а на мен изобщо не ми говореше. Спомням си го много добре. Не знам как съм живяла толкова време с баща ти. Най-чудно ми е как така се останах да попадна отново в капана на любовта. Чудесно е да си влюбен. Не, това е най-лошото нещо. Дадох назаем пари на Бернардо и той не ми ги връща. Всеки път, когато му се обадя, ми избяга. Много ли бяха? Половината от това, което спечелих от завеждането на жилището на Карлос. Какво? Нищо ли няма да предприемеш? Да той е крадец. Не го е срам. Ако ще да ми ги връща. Не смятам да завеждам дело за това. В края на кращата не съм разорена. Не се притеснявай. Някой ден ще срещнеш любовта. Когато човек е млад, любовта е като игра. За мен тя е нещо сериозно. Но аз открих вече своя принц, моя Хуан Камило. Да, но не е лесно да срещнеш подходящия човек, а и не мисля да прекарам живота си в търсене. Важното е, че имам кога да обичам и това си ти. Не говори така. Добре. Да сменим темата. Доволна съм, че няма да ходя в Картахена и ще остана при дъщеря си, която обожавам. Много се радвам, че няма да пътуваш, защото вече бях започнала да се чувствам сама и изоставена. Спина при жените и хетеросексуалните. Темата е много подходяща. Нали аз предложих преди малко тази тема? Мануела, ти имаше предвид като среда баровете и нощните заведения. Не е важно кой пръв я е предложил. Имаме нужда от конкретни случаи. Има много фундации, които се занимават с проблема спин. Трябва да говорите с хората, да се потопите в същността на въпрос. Разбирате ли? Печата много се пише за това. Бихме могли да посетим и Министерството на здравеопазването. Статии, списания. Всичко това е важно. Но пак ще ви повторя, най-важен е опитът. Например,
Кой от вас познава хора болни от спин? Аз лично не. И аз не. И аз. Валентина, понеже ти си режисьор на този филм, трябва да знаеш какво искаш да покажеш. Затова трябва да говориш с хората. Така най-добре ще избереш темата и ще знаеш на какво да наблегнеш. Всички ли трябва да посетим съответните институции? Естествено, това е групова работа, но ти си отговорникът, защото ще бъдеш режисьор на филма. Май доста ще трябва да се потрудим. Няма да се изложим. Ще направим страхотен филм. Смятам да изгледам куп документални филми. Темата е доста тягостна. Аз бих избрал нещо по-леко за начало. Или не? Аз се намирам за много добра. Всички трябва да осъзнаем заплахата, защото болестта е неизлечима. И всички сме застрашени. Мен не ми пука. Защото с или без, само едно ме интересува. Ама ти се за това си мислиш. Нямаш ли си друга любима тема? Да, естествено. Искам да ви уведомя, че светът наопаки вече не е под запор. Банката одобри финансовия им план. Това вече е новина. Трябва да го отпразнуваме. Андре стана сериозен човек. Сега вече можем да завладеем световния пазар за хамбургери. Виждате ли колко добре си научило урока, момчето? Това е толкова разсъдливо, защото в светът наопаки не само продаваме хамбургери, а подготвяме и бизнесмени. Даваме си сметка. Ще празнуваме или не? Не, един момент. Преди това ще отидем у нас, за да потърсим статии за спин в печата. Само това не иска от мен. Ела с нас, а после ще празнуваме, обещавам ти. Тази тема не ме засяга. И дай да не правим сцени. Добре. На твое място нямаше да бъда толкова самоуверен. Никой не е застрахован. Съгласна съм с него. Значи утре трябва да обиколим всички институции и фондации, свързани с проблемите на спина, и да видим кой може да ни информира по-подробно. Кажете сега как възнамерявате да празнувате. Какво? Не те разбирам. Аз само питам от любопитство. Чудесно. Много пъти съм им казвал, едно е да си приказваме в час, а друго е да говорим с хора от плът и кръв. За едно нещо да сме единодушни. Как ще работят? Казах им да се запознаят задълбочено с въпроса, да го обсъдят, да решат кое е значимо и кое не. Имат ли метод на работа? Не е в обичайния смисъл. Но аз съм сигурна, че ще се получи нещо хубаво и внушително. Трябва да стигнат до същината. Да, Кристиан, но аз не искам от тях нито теоретизиране, нито философски разсъждения, а да се съсредоточат върху една главна идея. Аз мога да им помогна. Имам информация. Чудесно. Колкото повече знаят, толкова по-добре. Опасявам се, че нямат много опит да разговарят с хора. Виж, Кристиан, обзалагам се, че децата ще намерят подходящ за целта човек. Обществото или осъжда изцяло болните от спин, или се дистанцира от проблема. Те се чувстват отблъснати и няма да бъде лесно да се говори с тях. Знаеш ли, че си интересен събеседник? Да, знам. Затова обичам да си говоря сам. И си забавен. А ако бъдеш послушна, мога някой ден да те поканя на обяд. Май нещо ти става напоследък. Така ли е? А ако ние с теб снемем гарда и си приказваме без напрежение, не бихме имали проблеми. Ще бъде изцяло твой. Сега имам сбирка сред колегията на вестника. Статиите за новия брой са готови. Каниш ме в твоя част? Поемам този риск. Добре. Да вървим тогава. Съучениците ти си отидоха, а ти още работиш. Нали съм режисьор на първия филм, който се снима в колежа. Много съм притеснена. Валентина, не си ли мислила, че Хуан Камило може отново да се пристрасти към хазарта и да продължи да ти използва? Не, невъзможно е. Той е излекуван. Но човек не бива да вярва изцяло на някого, особено който е толкова наивен като теб. Виж, мамо, Хуан Камило не е крадец и изобщо не смята да се възползва от мен. Добре е да си имаш едно на ум, дори и за най-близкия човек. Това, което се случи с теб, не може да стане и с мен.
Само искам да те предпазя. Ако си спомняш, Хуан Камило беше бит, заплашван и си плати до последната стотинка. Беше тежко изпитание. Когато човек е млад, любовта е сляпа и може да допусне грешки. А и не искам да ти се случи същото като на мен. Трябва яко да се трудим, за да постигнем набелязаната цел. Винаги сме работили така. Сега ще действаме още по-твърдо. Например, който влезе тук, или трябва да консумира, или да си върви. Но защо? Не мислиш ли, че малко прекаляваш, за да гониш печалба? Не мисля. Защото проблемът е именно в печалбата. Затова трябва да продаваме като луди. Но ти наистина си стигнал до другата крайност. Какво става на Андрес? Нали се бяхме събрали да отпразнуваме отварянето на заведението? Зарязан е тук и не се сеща да ни почерпи дори с чаша вода. За да видите какъв цици е Дон Андрес. Не, разберете, че той е много притеснен за бизнеса си. Но понеже ти не правиш нищо друго, освен да си хватиш краката, всичко ти изглежда много лесно. Работата е като заразна болест. Така и затова предпочитам да няма прихващане. Когато и на твоите плещи легнат отговорности, пак ще си говорим. Добре, Рокфелер. Здравейте! Вече не знам какво да правя. Започвам да се чувствам отговорна за всички. Няма ли първо да ме целунеш? Какво става? Ще откача. Не мога да намеря общ език с нея. Какво точно е станало? Толкова е предпазлива заради Бернардо, че иска и аз да стана като нея. Чакай малко, нищо не разбирам. Какво става? Обичаш ли ме? Как така? Да не би да ти говоря на китайски. Не, спокойно бе, спокойно. Естествено, че те обичам. Що за въпрос? Въпрос като въпрос. Ама ти ставаш непоносима, когато майка ти се прибере. Глупости. Отивам да пина нещо безалкохолно. Ще трябва да си платиш, защото не сме покани. Как така? Андрес се държи странно. И той, като майка ми. Да. Добре. Благодаря. Утре имаме среща във фундация Урес. Трябва ли да носим камерата? Не, само ще говорим с координаторите и ще ги помолим да ни свържат с някой болен, който е съгласен да бъде сниман. Слушайте какво пише тук. През 2010 година един на всеки 500 жители ще бъде болен от спин. В Колумбия ли? Да. Това са данни на Световната здравна организация. Давате ли си сметка, че това е първата ни групова работа? Да, и за първи път не се караме за глупости. Понеже вече сме пораснали. Няма защо да бързаме. Ще започна да се чувствам голяма след 25 годишна възраст. Тогава сигурно ще криеш годините си. Много ти е хубава косата. Да, но престани да ме гажиш, защото не отговарям за последствията. Добре, тогава представям. Знаеш ли какво предложение имам за спина? В колежа да инсталират автомати за презервативи. Ти изследвал ли си се за спин? Аз ли? Защо? Защото си плейбой на колежа и на светът на опаки. Знам на къде биеш. Заради онази история сестрея. Здрасти, Андрес. Здрасти. Искам да те помоля нещо. Да, кажи. За един заем съвсем съм закъсал. Съжалявам, но не мога, брат. Всъщност искам заведението да ми отпусне заем. Как може да ти хрумне да искаш това точно сега? Знаеш, че трябва да пестим. Не можеш ли да измислиш нещо друго? Какво? Нали ти първо ми каза да затегна колана? Точно това правя сега. Не мога да раздавам ангизи, да не съм банка. Понеже след проблема с кооператива на майка ми не можем да се оправим. Разбирам те, но не става. Но защо? Защо? Аз съм ти администратор и сервитьор, момче за всичко. Оставам на работа до късно, не мога да си учи уроците. Не е честно. Не е честно. Не било честно. Ама ти май забрави какво направих за теб, когато ми затвориха за посвалнята. Нали не те изгоних? Сега ме разбери. Не можеш ли да направиш мъничко усилие? Не мога. Не искам отново да бъда на ръба на палите и цяла глутница адвокати да се опитват да ми отнемат заведението и да не съм в състояние да си плащам сметките. Не мога, разбери ме. Наистина не мога. Андрес, толкова отдавна не сме ходили на кино. За напред ще става още порядко. Но не бива и да любоваме на това заведение.
Енрике ми каза съвсем ясно. Когато човек има бизнес, трябва да му се отдава денонощно. В противен случай по-добре да го зареже и да си клати краката. Добре, няма да ходим на кино. Но от време на време трябва да почиваш, нали? Ама няма да е скоро. Много ми хареса това, което каза за Каролина във филма. Искам да пиша за нея във вестника. Това ще ми бъде първият материал. Радвам се, че си решил да пишеш. Сега всички са се втурнали да правят филми и изоставиха вестник. Единственият проблем е, че на Макензи може да не му хареса статията за Каролина. Няма значение. Ти си в правото си, колежът няма защо да крие миналото си. Ще направя чернова и ще ви я дам, за да си кажете мнението. Опитни се да разшириш информацията, да напишеш нещо за онзи период, за политиката, за отношението на хората. Не, само ще разкажа нейната история, няма да правя социологически анализи. Никой няма да разбере поведението на Каролина, ако липсва контекст. Опасявам се, че тя може да изглежда като някаква луда с проблеми в общуването. Ами тя си е точно такава. Аз бих упрекнал по-скоро други, онези, които не са разбирали едно освободено и лишено от предразсъдъци и поведение. Да, мисля, че има нещо такова. Всъщност ти можеш да изкажеш различно мнение. В края на краищата са минали 20 години. Хуан Камило? Здрасти. Къде отиваш? В библиотеката. Ще пиша статия за Каролина Андерсън и ще ползвам материали, които ми даде Кристиан. Защо? Защото днес не е балетната продукция, да не забравиш. Да, не се безпокой, ще дойда. Да не забравиш. В колко часа беше? Ето, че вече си забравил. 6. 6? Не се безпокой, ще се видим там. Утре отиваме в една институция, която се занимава с проблемите на спина, така че започваме да работим по темата. Мен това много не ме вълнува. Така ли? Какво те вълнува тогава? Ти. Онзи глупак Хулио не дойде на работа. Сигурно защото не му дадох пари. Занеси това на втора маса и бързо, защото имам много поръчки. Хайде! Аз си тръгвам след половин час. Утре имаме контролно по химия. Какво ти контролно? Виж колко гъчкам с клиенти. А ти ми говориш за даскало. Дай 2 супер хамбургера, 2 порции картофи и 2 коли. Бързо! Ти нищо не си писал и по темата по литература. Нищо няма и да напиша, докато не дойде Хулио. Сега въобще не ми е до зубрене. А какво ще правиш, ако Хулио не се върне? Понеже няма незаменими хора, ще намеря някой друг гонак. Мисля, че ще си набави парите, с които не му служихме. Не, му служихме. Множествено число ли говориш? Както би казал баща ми, на това му викат организационна култура. Всички се чувстват собственици на заведението. Не, наистина, мисля, че можем да му дадем поне част от това, което искаше. Ние да не сме благотворително дружество, не мога да раздавам пари наляво и надясно. Една порция картофи и една кола. Един супер хамбургер наопаки, порция картофи и една студена кола. Валентина, скъпа, добре, че дойде. Поканена съм на коктейл. Може оттам да ми се отвори някаква работа. Приятно прекарване. Не се ли радваш? Хуан Камило не дойде на продукцията ми, ти също. Предупредихте, че е много вероятно да не успея да дойда. Да, но това беше първата ми изява. А хората, които обичам, въобще не дойдоха. Съжалявам. Благодаря. Как си? Здравей, София, как си? Трябва да ти обясня какво стана, Валентина. Ако знаех, че няма да дойдеш, нямаше да те чакам като идиотка и да те търся сред публиката. Съвсем съм се объркал. Остана да говоря с Кристиан и следобедът мина за секунда, но имах намерение да дойда. Тя остана с друго впечатление. Толкова съм разсеян. Съжалявам. Ако няма себеотдаване в една връзка, дори и на млади хора, няма смисъл тя да съществува. Това не е като да отидеш в казино, да харчиш пари или да играеш на рулет. Аз никога не съм се месила в твоите връзки. Не говорим за това, Валентина, разбери. Аз съм ти майка, по-голяма от теб съм. И знам в кой момент ще те накарат да страдаш. Вижте, ако ми натяквате това за хазарта, няма защо да се безпокоите, защото от Валентина не съм взимал стотинка с Бог. Нищо не ти натяквам. Просто не искам да си играеш чувствата на хората. Още по-малко с тези на дъщеря. Не си отивай. Не съм дошъл, за да ми вдигат скандали. Не съм очаквала Карлос да ми изиграе такъв номер. И каква физиономия Не направи? можех да му отговоря по друг начин. Прекарахме чудесна вечер. Всичко беше прекрасно. Благодаря. Ти май си махмурлия. Не, просто съм жадна.
Как прокара на коктейл? Отлично, скъпа. Срещнах един приятел, когато не бях виждала от много отдавна. Чудя се, защо се омъжих за баща ти, а не за него? Не е ли късно да си задаваш този въпрос? Знаеш ли какво ми каза? Че баща ти отново се развал и сега ходи с някакво момиче на твоята възраст. Ти си огорчена и искаш и аз да се чувствам така. За Бога, Валентина, пак ли ще се караме? Ужасно ме боли главата. Херардо, жена, която е разведена от дълго време и излиза с много мъже, рискува да се зарази, нали? Ако не взима необходимите предпазни мерки, да. Защото ако тя ходи с един мъж, после с втори, трети и така нататък, а от друга страна тези мъже имат връзка с други жени, се създава нещо като верига, по която може да се пренесе заразата. Така че, ако тази жена не се пази, може да се разболее. Колкото повече са партньорите, толкова по-голяма е опасността. А какво е положението сред хомосексуалистите? Сред тях се открояват две разновидности. Има такива, които са бисексуални. Тоест имат семейство, деца, съпруга и успоредно поддържат полова връзка с друг мъж. Ако се зарази от приятеля си, той може лесно да предаде заразата на съпругата си. Има много такива случаи. От друга страна, хомосексуалистите са тези, които в световен мащаб насочиха общественото мнение към проблема. Те го анализират в детайли, говорят за него открито, разпространяват публикации по въпроса, наричат нещата с истинските им имена и вследствие на популяризацията на това явление и на методите за предпазване се забелязва едно понижение на риска от заболяване сред хомосексуалисти. Така е, но за нас е интересно да намерим някой, който да ни даде автентична информация, основаваща се на собствения му опит. Дали можете да ни помогнете? Аз бих се спрял евентуално на Едилберто. Това е човек, който развива интересна дейност във фундацията. Изнася лекции в университети, в училища, в предприятия. Неговият случай е много любопитен, а той е доста млад. И Мирея. Може би Мирея. Тя е от онези хетеросексуални случаи, за които ви говорих преди малко. Родила е болно дете от СПИН, което по-късно умира, но вие ще трябва да говорите с тях и да ги убедите, защото само те могат да решат дали да застанат пред камерите. Ще ви свържа с тях, за да се разберете. По едно чайче. Заповядайте. Благодаря. Благодаря. Благодаря ви. Захар? Не. Продължавайте. Притеснява ли ви нещо? Не. Не се безпокойте, няма нищо страшно, питайте. Защо се ожених ли? Ами човек често действа воден от нужда или заради стечение на обстоятелствата. Аз винаги съм бил един за семейството си и друг за самия себе си. Когато се ожених, си дадох сметка, че моят свят е различен. Че винаги съм мамил близките си, всъщност самия себе си. Защото съм хомосексуалист, такъв съм. А какви са отношенията ви с сина ви? Не мога да виждам детето, а майка ми не иска мен да вижда. Отказала се от мен не само защото съм болен, а понеже съм хомосексуалист. Но защо ви отхвърли? Защо не поддържате нормални отношения с семейството си? Никой не си дава сметка, че проблемът засяга не само хомосексуалистите, проститутките и хората от рискови групи. Тази болест може да засегне всеки мъж, всяка жена, всяко дете. Няма застрахован човек от този вирус. Няма. Продължавайте. Всъщност ние правим филм. Ще го прожектираме в училище. И бихме искали да знаем дали можете да ни помогнете. Какъв филм ще си имате по-точно? Искаме да представите вашия случай и да говорите за СПИН, за да разберат хората за тази опасност. Защото младежите не се пазят. Не се пазим, така е. Затова ви питам, какъв точно филм искате да правите? Защото може да бъде с медицинска, научна или психологическа насоченост. Или просто търсите конкретни случаи, макар че те са основната част на всяка лекция, на всеки разговор. Защото изживените неща достигат най-лесно до слушателите. Така че
Аз нямам нищо против да работя с вас. Сътрудничил съм и на други колежи. Това ще бъде поредният. Много ви благодаря. Благодаря. Един специалист ми обясни, че този човек е на 34 години. Жени се за това момиче, което било девствено. Но преди това има връзка с тези три жени, което не е много за мъж на такава възраст. Обаче тази жена е била носител на вируса и той се заразява от нея. И на свой ред предава болестта на девствената си съпруга. Значи имал нормален полов живот, нали? Не искам да изложа само случая на хомосексуалиста, а също и на хетеросексуалната жена. Да, но Едилберто е много интересен, много симпатичен човек и вече е координатор на една от институциите за болни от спини. Е много ден. Значи Едилберто е носител на вируса. И е хомосексуалист. Тогава ще бъде добре да намерите един мъж като Едилберто и примерно една хетеросексуална жена. Моята цел е да покажем човешката страна на проблема. Впечатлиме много желанието за живот на тези хора, защото искат да имат обикновено нормално съществуване, знайки, че дните им са преброени. Това е много интересно. Чудесно. Това е основната идея. Но ние искаме да знаем дали наистина е толкова трудно да се намерят хетеросексуални хора с това заболяване, които да са готови да застанат пред камерата. Трудно е, Анхелика. Ние посетихме фондации и болници, разговаряхме с социални работници и всички ни казаха, че е много трудно човек, болен от спин, да се съгласи да говори пред камера. Да, но е много важно да намерим някого, защото това е проблем, който засяга всички. Трябва да настояваме. Ето, например, хетеросексуалната жена се страхува да не бъде изолирана от обществото и затова не иска да говори. Това може да бъде друга тема на филма. Страхът на хората да говорят за болестта си, за да не бъдат изолирани от околните. Да, чудесно е. Но да разгледаме въпроса по същество. Основната ви задача сега е да намерите хетеросексуална жена, носител на вируса, която да говори пред камера. Тегли. Не става. Тегли още една. Ужас. Нямаш късмет. Тегли отново. Гледай сега обаче какво става. Я да видим какво ще направиш. Ето. На трета маса. Току-що загубих двама клиенти, които щяха да поръчат. Но си отидоха, понеже не намериха свободна маса, защото тези там седят и си играят. Спокойно, надявам се, че няма да ги изгониш. Не си наред, ако си решил такова нещо. Те могат да правят каквото си искат, но дома. Няма как, пак ще трябва да опиташ. Не ми върви, това е. О, ще ме победиш. Как прекарвате тук? Ела да видиш как Мануела не може да събере буквите за една дума. Давате ли си сметка, че загубих двама клиенти? И знаете ли защо? Защото не намериха свободна маса. И понеже вие заемате една. Разбирате ли ме? Не разбираме. Винаги идваме тук в края на седмицата и след училище. И ти никога не си постъпвал така. Но ти можеш да играеш у вас, у Валентина или където искаш. А това, което аз искаме да продавам, и то достатъчно, защото това е смисълът на моя бизнес. Добре, ясно. Много благодарим. Тръгваме. И то за винаги. Ти си толкова груб. Нямаме време за губене тук. Хайде. Вие май не разбирате, не го взимайте толкова при сърце. Я стига, Андрес. Не е хубаво да се правиш на жертва. Един ден, когато и вие се вземете с бизнес... Вече знам какво ще кажеш. Един ден, когато и вие се вземете с бизнес, ще ме разберете. Ако бизнесът означава да се сгубиш приятелите, предпочитам да нямам такъв. Явно, че твоята мания е станала неизлечима. Когато става дума за пари, забравяш всичко останало. Мислете каквото си щете. Аз имам достатъчно проблеми, за да правя изключение. Чао! Мислех, че говориш сериозно. Видя ли какво направи? Изгони ги. Гледай си работата. Dicen que la distancia es el olvido, pero no concibo esa razón. Моля ви, само не болеро. Болерото ми напомня бившия ми съпруг. Освен това вече е късно. Толкова съм уморена. Хайде, вървете си. Вървете си! София, как може да ти хрумне да ги гониш? Още е много рано. Моля ви, утре трябва да ставам рано, а не можах да спя. И да не ни кажеш, че имаш толкова красива дъщеря? Защо не дойдеш да ни правиш компания? Вървете си! Хайде, не чухте ли?
Ама че безобразие. Всичко щяха да изпотрошат. Какво щяхме да правим двете сами? Виж какво, Валентина, достатъчно съм възрастна, за да ми казваш какво мога да правя и какво не. Така че върви, моля те да спиш. Що ти да си скъпи, защото вече е време за училище. И пак ще ти напомня за Стино. Отново ли започваш? Валентина, аз да не съм проститутка. Защо тогава мъкнеш такива съмнителни типове? Освен това и проститутките някой ги е заразил, нали? Така ли е? Виж какво. Отиди да се къпеш и върви в училище да те научат на добро поведение и вежливост. Спинът може да проникне и в твоя дом, ако не се пазиш. Надявам се да не се случи. En los colegios, en las universidades, la gente no tiene ni idea del problema tan tenaz que nos viene encima con lo que usted me acaba de preguntar, el SIDA. Колкото знам, спинът се хваща по полов път. Нали така? Без кондом и дума да не става. Сега вече е само вкъщи. За друго не помислям. Вече не се осмелявам. Somos inconscientes de que puede llegar a las puertas de nuestra casa y no nos han dicho nada, solamente lo que cada uno quiera aprender. Ами спината е болест, която се предава по полов път. Може също да се предаде чрез кръвопреливане и причинява смърт. Не бях информиран. Не знаех какво е спин. Мислех, че понеже съм безнадежно болен, вече не ставам за нищо. Че съм ненужен придатък на обществото. Че съм излишен в семейството, в дома си. Дори за самия себе си. Това беше едно чувство на непоносимост към самия себе си. Животът ми беше дошъл до гуша. Учих в един колеж в Богота и там се запознах с съпруга си. Оженихме се. Семейството ми не го обичаше, а неговите родители не харесаха мен. 4 години живяхме разделени. Решихме да имаме дете, за да се съберем. Но малко преди да се роди, даде признаци на заболяване и лекарите откриха, че има спин. Това е голямо нещастие. Винаги съм бил хомосексуалист, който се притеснява от това. Живее затворен в черупката си, излиза оттам много рядко, когато иска да приеме реалността. Едилберто Рамос. По света има много такива хора, които се срамуват от това, което са. Не можех да приема открито факта, че съм хомосексуалист. Срамувах се от околните и търсех начин да скрия. Може би и за това се заразих толкова лесно със спин. В основата това е грешка и на родителите ми, а и на мен самия. Сега ме е страх да не изпадна в безпомощност. Не му казах, защото беше много зле. Не ми се искаше да знае, че и аз съм болна. Той умря с убеждението, че съм добре. В началото му беше страх да имам връзка с мъж. Но най-накрая приех, че аз съм нормална жена, която работи, развлича се и има нужда от хубав живот. Всички хора се страхуват от нас, но ужасът, който ние изпитваме от вас, е много по-голям. Защото вие сте привидно здрави. Но и вие носите вируси, които във всеки момент можете да ни предадете. Един обикновен ваш грип може да ни доведе до загуба на тегло и на сили. За вас е нищо, но за нас е фатално. Това, което бих искал да кажа на младите хора,
на всички е да не престават да се радват на живота. Забавлявайте се, бъдете щастливи, но го правете добре, умейте да живеете. Мисля си, че много малко хора имат възможност да чуят човек носител на вируса на СПИН. Най-важното е, че още ни има. Че животът продължава. Страхотни сме. Не се изложихме, нали ви казах? Никога не съм виждал Валентина толкова доволна. Приемам аплодисменти. Имаш право. Филмът е чудесен. Видя ли? Бива ги за телевизионна журналистика. Много ми харесаха и формата, и съдържанието, и начинът, по който разглеждат темата. Впечатляващо, наистина. Ако някой не се замисли сега за спиране, не знам кога ще го направи. Така ли смяташ? Да. Струва ми се, че сме на прав път. Можем да опитаме. Нека оставят за малко вестника и да се позанимават с телевизионна журналистика, да се научат да работят с камера, да мислят, да експериментират. Знаеш ли какво си мисля? Защо не организираме един конкурс в училището? Ще бъде страхотно. Ще убедя всички да участват. Не мога да повярвам. Не мога да повярвам, че ми говориш така. Анхелика, кажете как намирате филма? Поздравявам ви. Свършили сте чудесна работа. Дано имаме възможност да продължаваме да снимаме, за да показваме и други страни от действителността. Още съм под влияние на видяното. Впечатляващо. Трябва да поговорим и за вестника. Но първо искам да ви поздравя за филма. Много интересен. Никога няма да забравя преживяното. За пръв път през живота си правя нещо сама. Едно е да носиш вируса на СПИН, друго да се сблъскаш с такъв случай. Да го видиш наживо. Това, което ми хареса най-много е, че говориха хора, които не бяха само от рисковите групи. Това, което ме ядосва е, че хората не се пазят. Дори веднъж заложили бомба в фондацията. Как ви се струва? Всъщност с СПИН се засягат три главни теми. Болестта, секса и смъртта. Но да поговорим за вестник. Не знам. Статията, която написах за шофьорите е малко странна. Не можах да се концентрирам. Понеже си бързала. Но най-неубедителна е тази на Хуан Камило, защото не стига до сърцевината на проблема. Защо не се съсредоточи само в тази история? Защото трябваше да разширя темата, да опише епохата и така нататък. Не се е получило. Чета и предишните броеве и някои неща не ми звучат убедително. Анхелика, разбирам, че си професионален журналист, но нямаш право да отхвърляш материал, на който сме посветили толкова труд и усилия. Мисля, че нещата трябва да се казват открито. Първият път, когато се явих в един вестник, знаете ли какво се случи? Скъсаха статията ми. И знаете ли какво трябваше да направя? Да седна на бюрото и да я преработя толкова пъти, колкото беше необходимо. Но училищен вестник е нещо различно. Хуан Камило се приби да прави този материал. Дори отсъства от моята продукция, за да го пише. И все пак не е убедително. През цялото време се опитваше да преписваш от мен. Не разбираш ли, че си с последно предупреждение за изключване и ако те хванат, ще те изхвърлят? Нищо не си учил. Нямаш понятие от химия. Много важно. Ще се оправя. Имам цяла година пред себе си. Да, но нали знаеш, че баща ти е много строг и иска да изкарваш добри бележки? Да, точно така. Много строг. Иска да получавам най-добрите бележки, да бъда най-добрият ученик, да въртя сам бизнеса с заведението, да бъда най-добър във всичко. С две думи. Не можеш ли да съчетаеш двете неща? Не знам. Ако продължаваш така, ще закъсаш. Няма да се справиш. За сега трябва да действам на двата фронта. На мен вече ме мръзна. Нямаш нито един уикенд свободен, нито една вечер. Писна ми. Щом ти е писнало, върви с приятелчета ти си да се забавляваш. Хайде. Най-важното е, че животът продължава.
Много мило да пренесеш видеото тук, Валентина. Това беше специална прожекция за теб. Как ме намираш като режисьор? Валентина, какво да ти кажа? На моята възраст е много трудно да приема, че мога да остана сама. Не, мамо, ти никога няма да бъдеш сама. Аз няма да те оставя. Но това е различно. Когато ние, жените, достигнем известна възраст, си даваме сметка, че мъжете се интересуват само от млади момичета. И се плашим от мисълта, че вече не ни харесват. Сега не бива да допускаме грешки. Не знам, но ми се струва, че съм влюбена в Бернард. Аз, Пинът, не искам да ти се случи нищо лошо, нито да допускаш грешки. Ще откриеш подходящия мъж. А има хора, които се борят за живота си. И си дават сметка, че дните им са преброени. Не искам да ти се случи нищо, мамо. Защо не мога да се влюбя, Валентина? Любовта винаги ми се изплъзва. Винаги. За това ли трябваше да се държиш така с Хуан Камило и с мен? Трудно ми е, Валентина. Чувствам се изпълнена с угризение и мъка. Но така не можеш да направиш никого щастлив. Знам. И трябва да почакам този мрак да премине и всичко да се изясни. Здравейте! Здравейте! Хуан Камило? Здравей! Искам да ме извиниш, Хуан Камило. Знам, че заради мен се сърдиш на Валентина. Какво има? Ами, София, май ще трябва да използваме думата и за сбирките си. Няма проблем. Какво става с Андрес? Да не сте се скарали? Ще трябва да се събираме тук, докато на Андрес му мине треската по дивия капитализъм. Откъде измъква този лав? Да не мисли, че само на теб ти сече пипето. Para no volver, el tren de la mañana llega ya sin él, es solo un corazón con alma de metal, en esa niebla gris que envuelve la ciudad, su banco está vacío, Marcos sigue en mí, le siento respirar, pienso que sigue aquí, ni la distancia enorme puede dividir dos corazones sin solo latir, quizás si tú piensas en mí.